името на Отца и Сина и Святия Дух. Амин. Добре дошли във Божия храм тази сутрин. Ще ви помоля да се изправим, да чуем думите на писаните думи на Божието Слово. Господ да те благослови и да те опази. Господ да осияе с лицето си на тебе и да ти покаже милост. Господ да издигне лицето си на тебе и да ти даде мир. Святи и праведни Боже, дошли сме наистина да ни опазиш, да възсияе с лицето си над нас и да ни дадеш мир. Такъв мир, който никой ум не може да схване. Такъв мир, който не можем да намерим никога дори у себе си. Затова идваме при Тебе, защото там при Тебе има мир и дясно на Тебе всякога да се има. Молим Те, Спасителю, да бъде сред нас сега. Молим Те да присъстваш в сърцата ни, молим Те да присъстваш в Словото си. Молим Те да присъстваш, Господи, в хвалението ни. Да приемеш почет, защото Ти заслужаваш това. Не сме достойни, но заради Господ Исус Христос може всичко. Амин. Може да останете прави или да вземете местата си, както предпочитате. Ще изпеем около 3 песни. Преди ответна кроча. Създател на моята душа, всичко в мене се стреми, да те познава Господи, всичко в мене без корне, да те прославя, да те прославя, на вечния цар бъде слава. Божия Сина се поклони, за всичко, което понесе с фантази, че възкръсна и победи. Твоята милост ми преголяма, твоята любов ми освободи, твоята надежда изпълна сърцата, с теб ще живеем завинаги, завинаги. Хваля пред целия свят. Спасител на всички, спасител на моята душа. Всичко в мене се стреми, да те издигне Господи, и всеки пред Теб да се смири, и да те прослави. На вечния цар да бъде слава, на Божия Син да се поклони, за всичко, което понесе смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост ни тъй голяма, твоята любов ни освободи, твоята надежда изпълна сърцата, ще живеем завинаги, на вечния цар да бъде слава, на Божия Син да се поклони, за всичко, което понесе смъртта си, че възкръсна и победи. Твоята милост е тъй голяма, твоята любов ни освободи, твоята надежда изпълва сърцата, с теб ще живеем завинаги, завинаги. С теб, завинаги. Зората и песенята хвала. Thank you.
радост на нашия Бог. От искрена до свършека Твоята любов е вечна. Щом падне мрак и бурята, не промени си, Исусе, и всеки час ще пея аз надеждата и в тебе. Твоята вярност е велика, Господи. Ostava vere, ще има ни.
Ti slava i stiga me rance tame pomića me te tako naš odavno me ti toči čest i slava i stiga me rance tame pomića me te tako naš velik si ti Yeah.
вашите места. Заедно ответно ще прочетем една част от Евангелието според Евангелист Матей и в края на Безнарките от петен прочит номер 28, 28-то ответно четиво, което е записано на екрана. Блажени бедните в дух, защото е тяхно небесното царство. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени които жадуват и жадуват за правдата, защото те ще се насладят. Блажени милостивите, защото над тях ще се покаже милост. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божии синове. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно. Блаженни сте, когато ви хулят и ви гонят и говорят против вас лъжливо, всякакво зло заради мен. Радвайте се, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гоните пророците, които бяха преди вас. Амин. Така са гонили пророците, които са били преди нас, защото и те като нас са призовани. Исус ни не призовава е следващата песен, която ще изпеем на Господ. Възданието на бащите върху децата до третото и четвъртото поколение на онези, които
които ме мразят, а показвам милости към хиляда поколения на онези, които ме обичат и пазят в моите заповеди. Не изговаряй на празно името на Господа, Твоя Бог, защото Господ няма да смята за безгрешен онзи, който изговаря на празно името Му. Помни съботния ден, за да го освещаваш. 6 дни да работиш и да вършиш всичките си дела, а на 7-я ден, който е събота на Господа, Твоя Бог, да не вършиш никаква работа, нито ти, нито синът ти, нито дъщеря ти, нито слугата ти, нито слугинята ти, нито добитъка ти, нито чужденецът, който е в дома ти. Защото в 6 дни Господ направи небето и земята, морето и всичко, което е в тях, а на 7-я ден си почина. Затова Господ благослови съботния ден и го освети. Почитай баща си и майка си, за да се продължават дните ти на земята, която ти дава Господ, твоя Бог. Не убивай, не прелюбодействай, не кради, не свидетелствай лъжливо против ближния си, не пожелавай къщата на ближния си, не пожелавай жената на ближния си, нито слугата му, нито слугинята му, нито вола му, нито осела му, нито каквото и да е притежание на ближния ти. Амин. Нека Бог да благослови своите думи от вечното си слово. Ще помоля нашия Господ Стир Радослав Кираков да ни води в молитва и да продължи с проповедта. Велики и святи Боже, благодарим Ти за Твоята благодат, Господи, благодарим Ти за Твоите милости, с които Ти ни даряваш. Всеки ден даряваш ни с тях и в тази неделна утрин. Благодарим Ти, че Ти си ни дал възможност да се съберем и отново да се радваме в Твоето невидимо, но осезаемо за очите на нашите сърца и души присъствие. Благодарим Ти, че Ти си между нас, както си казал в Словото си, че където дори само 2 или 3 са събрани в Твоето име, там си и Ти между тях. Ето, Господи, Ти си между нас, Ти си между Твоите свети, между вярващите. Благодарим Ти за това, че си ни събрал отново и да чуем Твоето Слово. Господи, то за нас е виделина на житейската ни пътека, светлина на сърцата и на душите ни, за което Ти благодарим, че Ти си ни го разкрил. Помогни ни, Боже, да го ценим, да го четем, да го изучаваме всеки ден, да знаем, че То е чрез което ние можем да извървим този път към вечността, а докато сме тук на тази земя, да бъдем успешни и благословени. Молим Те сега, чуй молитвите на всеки един от нас, Боже, отговори на всяка една молитва, която е по Твоята воля и нека да бъде благословена църквата ни, да бъде благословен градът ни, Боже, столицата ни, отечеството, народът ни, управниците ни, Господи, нека Твоята благодат да пази България. Благослови, Господи, и делото си в нашата страна. Сега остани с нас, изпълни ни с Твоето присъствие, със Святия Си Дух и помогни ни да чуем Твоето послание, Боже, да чуем Твоят глас и тази сутрин, чрез който Ти ни водиш и ни учиш как да живеем практично според Твоите правила и Твоите закони. Дай ни отворени сърца и умове да приемем, да запомним и да приложим на практика Твоето Слово. Молим Те за това в името на Господа Исуса Христа, Твой единроден Син и Велик Цар на царете и Господ на господарите. Алелуя. Амин. Може да заемете своите места. Много се радвам, че отново можем да бъдем заедно и да размишляваме върху истините на Божието Слово. Днес в
Словото ни ще бъде практично и ние ще говорим за петата Божия заповед, по-специално. Но преди да говорим за нея, нека най-напред да кажем няколко думи за Бога, няколко истини за Бога и за десетте Божии заповеди, които Той е дал. Още преди много време, преди много векове, те стоят и те са вечни и непреходни и затова ние знаем, че Божието Слово, Библията е непреходна и вечна. Тя никога не става демоде, тя никога не остарява, но е всеки, във всяко едно поколение, във всяка епоха, във всеки век, тя е истинна, праведна, актуална и приложима за всеки един от нас. Тя е приложима и актуална и за нас, християните, от 21 век. Нали така? Ние обичаме все да споменаваме това и да питаме в кой век ли да живеем ние? Винаги сме в 21 век. Какво правим ние? Но нека да не забравяме, че Библията е актуална и за 21 век. Ще бъде актуална, била е актуална във всички предни векове, никога не е остарявала. Тя е актуална за 21 век, тя ще бъде актуална и за 22, 23 и колкото още векове, години и времена Господ е положил в своята власт и сила да съществува човечеството, да съществува земята и ние да ходим в светлината на Неговия път. И затова трябва да не забравяме, когато говорим за Божиите заповеди, че Бог е Бог на реда. Аз много обичам астрономията и още от малък четях такива книги за космоса, за звездите, за галактиките. Исках да разбера какво има там, има ли нещо, има ли някой. И четейки така за космоса, и днес учените астрономи, ние имаме и в нашата църква тук в София, учен астроном, вие го знаете много добре, и той да ви каже, но и всички учени астрономи откриват в Вселената не хаос, а един голям ред. И то голям ред. В Вселената откриват една изключителна точност, прецизност, математическа прецизност. Всичко Бог е създал с ред и с точност. Няма никакъв хаос при него. Така че Бог е Бог на реда. Той както е създал ред в Вселената, така е създал ред и на Земята, и сред обществото, и Той е създал ред. И иска да има ред в обществото, да има ред в семейството, да има ред в църквата, да има ред в управлението на обществото, в държавата и така нататък. Нали? И затова ние всички ратуваме, искаме да има този ред, възхищаваме се на реда в западните страни и даже една партия беше се именувала тук ред, законност и справедливост. Все хубави неща. Но те произлизат от Бога, защото Бог е Бог на реда. И затова Бог е дал тези 10 заповеди. Тия 10 заповеди са нравствения закон. Закон, който важи за абсолютно всички хора. Нека това да подчертая днес, че Божият закон важи, 10 Божи заповеди се отнасят за абсолютно всички хора. Не само за вярващите. Моля за извинение. Някои си мислят, абе, ходете си, казва там на църква, четете си Библията, четете си 10 Божи заповеди, спазвайте си ги, аз няма да спазвам нищо, ще си спазвам каквото аз си искам. Ами добре, спазвай си,
но тези заповеди се отнасят и за теб, човече, който си мислиш, че няма Бог, че няма никой над теб, няма никакъв управник над теб, който си мислиш, че ти си си Бог на себе си и ти ще си измислиш своите 10 Божии заповеди човешки и ще си ги спазваш. Не. Има един, нали говорим за върховенство, казва, на закона. Има един закон, който е наистина върховен, който стои над всички земни закони и по който закон трябва да се съобразяват всички земни закони, ако искаме нещата да вървят. Иначе, не е ли в хармония с този Божий закон, този върховния закон, нравственият закон, 10 Божи заповеди, той е върховният закон. И нашите човешки земни закони на държавите ни, на народите ни, не са ли в хармония с нравствения божествен закон на 10 Божи заповеди, нещата няма да вървят. И виждаме, че не вървят. Само ще си чупим главите и ще си научаваме уроците, ама по трудния начин. Затова нравственият закон не е за пренебрегване. Той важи за всички. И ако го спазваме, както казах, ще бъдем добре. 10 Божи заповеди са дадени от Бога и те са разделени на две части. Първите четири заповеди се отнасят за нашето отношение, човешкото отношение към Бога, към нашия Създател. И те се отнасят за това как ние трябва да се покланяме на Бога. По правилния начин. Защото човеците са измислили хиляди начини да се покланят на някакви божества. Но това са човешки измислици. Човешки така умотворения, чувства, емоции или някакви други неща. Но, ако искаме да се покланяме на Бога по правилния начин и така както Той иска, и така както Той е постановил, и така както Той ще приеме нашето поклонение, трябва да си изучаваме първите 4 заповеди, за да знаем правилното поклонение на Бога, какво е, за да не изпадаме в отклонение от правилното поклонение, да не изпадаме в ереси, да не изпадаме и, не дай си Боже, в идолопоклонство или в някакви чужди религии, други религии, които са всъщност едно човешко така, човешки начин на поклонение пред Бога и затова хората не искат много да ги учи някой как да се молят те на своето божество. Казват, аз вика, Бог си го нося, вика, в сърцето, вика, аз си го нося, вика, ти не дей ме учи как да се покланям, ама аз няма да те уча. Обаче Господ ни учи в 10 Божи заповеди, по-специално в първите 4 заповеди, как е правилно да се покланяме на Бога, за да ни бъде прието поклонението и за да имаме ние истинска връзка и контакт с живия Бог, с нашия Създател. Вторите 6 заповеди пък се отнасят за отношенията ни един с друг. Те също са много важни заповеди, да не се изтребим, да не се избирим. Както виждаме, че сега ставало нещо, минава в новините, хоп, ставало нещо в училището, учениците, нашите деца, какво им става? Изтребали са там, сбили се, претрепали се. На улицата се сблъскали две коли и един я излиза с железа, с палки там и троши, чупи и бие. И се чудим какво става. Така ли трябва да бъдат нашите отношения? Няма нужда да се чудим, ами нека да се изучаваме вторите 6 заповеди на Бога, за да се научим урока, защото
май в училище не сме си го научили, още нашите политици и държавници и хора, от които зависи какво да се изучава в училище, се чудят и почесват по главите дали да се въведе, казва вероучението в училище или да не се въведе. Ами чудете се още и затова после ние всички ще се чудим защо така става хората озверяха един срещу друг. Ами защото не сме си научили урок. А едно време, вие знаете, по-възрастните от мен и от вас, нашите баби, прабаби и дядовци, са имали в училище какво? Казвало се закон Божий. Закон Божий. Тъй, че законът Божий не е за пренебрегване. Същността на вторите шест заповеди, те съдържат задълженията, нашите задължения, първите четири, нашите задължения към Създателя, към Бога. А вторите шест заповеди са задълженията ни към хората, към околните, към ближните. И същността на тези шест заповеди, вторите е да обичаме ближния си както себе си, да се отнасяме с другите така, както искаме и те да се отнасят към нас. Така че и за първите четири, и за вторите шест заповеди ние имаме много какво да говорим, но днес ние ще говорим накратко за петата Божия заповед, която гласи: почитай баща си и майка си, за да се продължават дните ти на земята, която ти дава Господ, твоя Бог. Както знаем и от Стария Завет, и от Новия Завет, че това е една много блаженна, благословенна заповед, защото тя е заповед с обещание. Господ казва: почитай баща си и майка си, но ако искаш да се продължат дните ти на земята, нали всички искаме да живеем дълъг живот на просперитет, здраве и берекет, както се си пожелаваме по нова година. Ако искаме, има условия. Почитай, казва Господ, петата Божия заповед, баща си и майка си. И сега, нека ние да разгледаме тази пета Божия заповед, как ние практично днес, съвременните хора, модерните хора на 21 век, как ние, християните, можем да я приложим, пък и не само християните, но ако я прилагат и тези, които се съмняват, има ли Бог, няма ли Бог, но все пак някои от тях признават, че Библията наистина е книгата на книгите, че тя е мъдра книга. И аз така даже преди да повярвам в Бога, знаех в себе си, не я бях чел Библията, но знаех, че това е една велика книга, достойна книга за уважение, че тя има много мъдрости в нея, но по-късно разбрах, че не само е мъдра и достойна книга, но и че тя е истинна книга и че ни може напълно да и се доверим в живота. И че тя не е човешко дело, а е божественото откровение за всички нас, човеците. Та ще разгледаме как ние тази пета Божия заповед трябва да я прилагаме в нашия живот. За да разберем това, най-напред нека си отговорим на въпроса: какво се разбира тук в петата Божия заповед под думите почитай, казва, баща си и майка си? Много хора мислят, че това е само в семейството татко и мама. Да ги почитаме и децата да почитат баща си и майка си, и после като пораснат и те като стават бащи и майки, и тях да ги почитат техните деца. Само че, когато Бог заповядва тая заповед, почитай баща си и майка си, той има предвид нещо повече. Защото по думите баща си и майка си, в петата Божия заповед се разбира не само биологичните родители, но и всички висшестоящи човеци, които са висшестоящи по няколко признака: висшестоящи по възраст,
висшестоящи, по някаква дарба, талант, който им е даден, също така позиция, сан, който имат. Вижте всички стоящи, които, особено онези, които по Божията наредба, както казахме в началото, Бог е Бог на реда, Той нарежда нещата, за да бъде всичко в ред и ние да сме спокойни и да се радваме на този ред и да не опираме негативите от безредието. Всички, които по Божията наредба имат някаква власт над нас, било то в семейството, висшестоящи, всички, които имат някаква власт над нас, казвам пак по Божията наредба, власт в църквата и също онези, които имат власт над нас в държавата. Затова тя се нарича държавна власт. Забелязали ли сте този израз? Размишлявали ли сте защо така се казва? Държавна власт. Има и църковни власти и църковна власт. Значи всички онези, които са високопоставени над нас по тези признаци, тях всички трябва да разглеждаме като баща и майка. Защо, любезни брати и сестри, висшестоящите по тези признаци са наречени от Бога в Неговата пета заповед баща и майка? Те са наречени така по няколко причини. На първо място, за да бъдат научени самите те, тези висшестоящи, на всички задължения. И те имат задължения, и ние към тях, но и те към нас имат задължения. Задълженията ни са взаимни. И всеки като се спазва задълженията, нещата влизат в ред. Тъй, че на първо място Господ ги нарича тях баща и майка, за да ги научи тях самите на всички задължения, които те имат към своите подчинени и нижестоящи, за да бъдат те като едни истински родители, да изразяват любов и нежност към своите подчинени и нижестоящи. И така да се подтикнат по този начин и самите пък подчинени и нижестоящи, те пък да изпълнят своите задължения към висше стоящите, и то по такъв предан и лоялен начин, че като баща и майка. За какво, така нека да обобщим, за какво най-общо се отнася петата Божия заповед? Тя се отнася и посочва онези задължения, които ние всички имаме един към друг в нашите различни взаимоотношения, като висшестоящи, нижестоящи или равнопоставени. Да. Тук ще ви посоча няколко примера от Словото Божие, като на първо място ще отворим книгата Битие, 45-та глава, от 8-я стих. Когато Йосиф, Стария завет, се беше издигнал, вие знаете тези от вас, които са чели Божието Слово, историята на Йосиф от Стария завет и какви неща преживя той и как Господ го издигна и го направи пръв след фараона в Египет. И по-късно вече братята му отиват там, той се разкрива на братята си и им казва: Бог ме изпрати пред вас, за да съхрани от вас потомството на земята и да опазя живота ви чрез голямо избавление. И тъй не ме изпратихте тук вие, а Бог, който ме направи, забележете, отец на фараона.
господар на целия му дом и управител на цялата египетска земя. Господ го издига. Той заема позиция като пръв след фараона. Фараона го назначава да отговаря за целият фараонски дом и за цялата държава. Все едно, фараона е президента, а Йосиф става министър-председателя. И казва, отец, Господ, казва, ме в 8 стих, нали, ме направи отец на фараона. Управител. Друг пример. Ние четем пак в четвърто царе, 5 глава, 13 стих. Отиваме в четвърто царе сега. Много интересен също така случай да разберем защо баща и майка. 5-та глава, в 13 стих се говори за Нееман. Вие знаете, той беше военачалник на сирийския цар. И се разболя се. И пророк Елисей прати един човек да му каже как по какъв начин Бог ще го изцели, ако той се смири и се окъпе в реката Йордан. Обаче той се възбудя в първия момент. Каза, сега ще някой ще ми праща тук, ще ми казва някакви неща, такива нелогични, да ходя да се къпя аз в реката Йордан. Но беше тежко болен. Проказа. И слугите му, ние четем 4 царе, 5 глава, 13 стих, за да го умилостовят, да го убедят да изпълни волята на пророк Елисей, слугите му се приближиха и му казаха: Татко мой, забелязвате, татко мой, не господарю наш или така нататък, татко мой, ако ти беше заръчал пророкът нещо голямо, не би ли го извършил? Колко повече, като ти казва, окъпи се и очисти се. Тогава той слезе и се потопи 7 пъти в Йордан, според думите на Божия човек, и месата му се обновиха като месата на малко дете, и се очисти. Смири се, покори се на Божия човек. А слугите му казва, се обърнаха към него с това: Татко мой, казва. Татко наш. Четвърто царе, пак сме в четвърто царе, втората глава, тук се говори за пророк Илия. Когато той се възнася и Елисей вижда неговото възнесение в огнена колесница, знаете тези от вас, които са чели Божието Слово. И Елисей вече, когато вижда тази гледка, във 2 глава, 12 стих, вижте как се обръща към своя духовен наставник. Вие знаете, че Елисей беше ученик на пророк Илия. И Елисей, докато още вървяха и се разговаряха, ето появиха се огнена колесница и огнени коне и ги разделиха един от друг. И Илия се издигна с вихрушка в небето, а Елисей, като гледаше, извика: Татко мой, татко мой, колесница Израилева и конница негова. Виждаме ли как и духовните наши наставници, водачи, и те са в позицията на наши бащи и майки, и затова ние трябва да им се покоряваме. А вижте нещо много интересно, пак 4 царе, 13 глава този път, 14 стих. Тук се говори за пак пророк Елисей, и тогавашния Израилев цар Еровоам. Преди него беше Йоас. Той върши зло пред Господа и след като умря, бе погребан и на негово място се възцари Еровоам.
И в това време Елисей се разболя от болестта, пророк Елисей, от болестта, от която умря. И Израилевият цар слезе при него и плака над него, казвайки: Татко мой, татко мой, колесница Израилева и конница негова. Както и Елисей нарече по същия начин своя духовен наставник пророк Илия. Тук ето е нещо практично. Вие знаете, че и църковната власт е дадена от Бога, и държавната власт е дадена от Бога. Сега държавните власти, те, когато Бог им даде тази позиция, те станат царе, президенти, министър-председатели, депутати и така нататък, тази власт, с която те разполагат, им е дадена от Бога. И те се казват: ама, вие не дейте говори там от църквата, вие си мълчете. Защото казва, църквата е отделена от държавата. Да, църквата е отделена от държавата. И църквата не може да се меси в, да изземва по-точно функциите на държавните власти, както и държавните власти не могат да изземват духовните функции на църковните власти. И държавната власт в този смисъл е отделена от църквата, но тя не е отделена от Бога. Божието слово се казва, че държавните власти даже са дадени от Бога. И всеки, който стане държавен служител, в един известен смисъл става служител на Бога. Има задължения пред Бога. Така че, да, църквата е отделена от държавата, ама този, ама това отделение някои не го разбират правилно. Не знаят какво точно значи. Някой път може и за това да проповядваме и да поговорим. Държавната власт може да, не може да, да върши църковните функции, но тя не е отделена от Бога. Не. Тя е отговорна пред Бога и пред обществото. И ще кажем не само пред обществото и народа, но и пред Бога. Защото имат задължения пред Бога. И вижте как царя, цар Еровоам отива пред църковните власти тогава, пророкът, пророците в Стария Завет са изпълнявали функциите като сегашните пастири. И царят нарича пророка: Татко мой, татко мой. Така че в един известен смисъл църковната власт стои малко по-високо от държавната власт и тя има право да я критикува, да я изобличава, да я съветва, да я насочва в правилната посока, за да извърши тя мисията, за която Бог е призвал тази държавна власт. Така че, любезни брати и сестри, има много приложения на петата Божия заповед. И тук само накратко така ще споменем, че почетта, която нише стоящите, трябва и дължат по задължение Божие, по Божията наредба на високопоставените. Тук само да отворя една скоба, така да ни стане по-ясно. Например, в семейството високопоставен е мъжът, главата на семейството, а другите са нископоставени и те дължат подчинение и покорство и послушание. Затова се казва на жената да се покорява на мъжа. В църквата високопоставени са нашите духовни водачи, пастирите, проповедниците, дяконите и ние трябва да ги слушаме, да се съветваме с тях. Някой път и в нашата църква някои вярващи направят нещо на своя глава и после идват да ми се оплакват. Пастирю, тъй стана, ела да се оплача. И ми викам, бе защо не дойде? Защо не дойде първо да се посъветваш
с мен, да ти кажа някои важни неща. Как да постъпиш, какво да направиш? Защо? И сега страдаш. Ще се молим, обаче, малко постфактум вече, след като сме направили белата. Тъй, че в църквата ни трябва да се съветваме, да се покоряваме на нашите духовни водачи и да ги уважаваме. Прочитаме. Както е петата Божия, прочитай баща си и майка си. В училището учениците трябва да прочитат и да се покоряват на своите учители, защото учителите, директора и педагогическият състав са висшестоящите. Спортистите, треньорите, техните треньори, помощник треньори, те са висшестоящите, високопоставените и трябва да ни се покоряват. В обществото и Словото Божие казва, че трябва да се покоряваме на държавните власти, да ги почитаме и уважаваме. Почета, която нишестоящите дължат на по-високо поставените, се изразява в това да им отдават цялото уважение, което им се полага в сърцата, в думите, в поведението. Трябва на малко да се смирим. Много обичаме да критикуваме, но тези хора, които са по-високо поставени от нас, ми и те са хора. Ма и те не са съвършени. Ма и те си имат своите слабости и недостатъци. По-скоро като вярващи да се молим за тях, както ни учи Божието Слово. Помнете си посланието на апостол Павел към Тимотей. Той казва, молете се за всички, които са високо поставени. Царе и така нататък. Ние им дължим уважение. Трябва да ги уважаваме. В сърцата, в думите, в поведението. Да се молим. Да благодарим на Бога за тях. В доброто да им подражаваме, когато те вършат Божията воля, да подражаваме на техните добродетели и благодеяния, които правят. Доброволно да им се покоряваме на техните законни заповеди и съвети, да се отнасяме с дължимото покорство към техните забележки. Пропуснах да спомена, че високопоставени са и нашите шефове и началници в работата, където ние живеем, където работим в фирмите, в компаниите, в предприятията. Те са високопоставените и ние им дължим така покорство и когато те ни направят някой забележка и ни кажат, не, не така се прави, по-хубаво така го направете, ние трябва да изпълним това нещо, както чатата трябва да слушат вкъщи своите родители. Може да, така, да не им е приятно в някакво отношение, но те са съвети за добро и после ще бъдат добре, ако са изпълнили това нещо. Тъй, че дори ние трябва да проявяваме като нишестоящи вярност към висшестоящите, лоялност, да ги защитаваме когато трябва, да ги подкрепяме като личности и управници според различния им ранг, вида на поста, който вземат, да понасяме слабостите им, имат такива слабости. Ама и ние не сме съвършени, и те не са съвършени, но да не забравяме, че и ние сме хора, ама и те са хора, и те са несъвършени като нас. Тъй, че трябва да си понасяме един на друг някои слабости и да ги обгръщаме с любов, така че те да бъдат да се гордеят с нас и да изпълняват своята висшестояща функция и отговорност с радостни сърца. Както и в Новия Завет се казва, нали, за църковните власти, за пастирите, за вашите духовни наставници, да ги почитате във всяко едно отношение, за да не скърбят сърцата им, когато виждат, че ние тук проповядваме, учим или такова, пък после вие си правите какво си искате. Не е такъв редът и нас, сърцата ни болят. Нека да кажем и какво се изисква пък от висшестоящите по отношение на техните подчинени. От висшестоящите се изисква
според тяхната власт, която им е дадена от Бога, както казахме, и взаимоотношенията, които имат. Те трябва да ни обичат и те да се молят за нас и да ни благославят, че ни имат като народ, като нация, като хора. Да са благодарни, примерно на някои, че сме ги избрали. И че те, благодарение на това, имат и тези постове, и заплати, и така нататък, ама май се забравят отговорностите. Те трябва като бащи и майки да ни наставляват, да ни съветват, да ни поучават, да са изразителки на мъдростта, изразители на мъдростта. А също така и като както бащата и майката понякога така проявяват благосклонност към децата, така и висшестоящите над нас трябва и имат задълженията на моменти да изразяват благосклонност към нас. Също и да ни похвалват, когато ние се вършим задълженията и сме добри граждани на тази република, добри миряни, добри работници в фирмата и така нататък. Да ни възнаграждават достойно, да постъпват добре с нас, да проявяват неблагосклонност и да ни мъмрят и наказват, когато ние постъпваме зле. Също и те трябва да ни защитават, защото ние сме по-нишестоящи, с ограничени възможности. Те като властници или висшестоящи имат по-големи възможности, по-голяма власт и могат да направят така, че да защитят нишестоящите, да им осигурят всичко необходимо за душите и за телата ни. И като се държат сериозно, мъдро, свято и служат за пример, изявявайки Божията слава, да предизвикат по този начин почет към себе си и по този начин опазвайки и по този начин властта. Защото всеки, нали, там, знаете тая приказка, че никой вика не иска да пусне кокала. Никой вика. Добре? Ама ако ти си вършиш така, както трябва работата, никой няма да иска да ти вземе поста или кокала. Ти ще запазиш властта си, като предизвикаш, че своето отговорно, мъдро поведение към нишестоящите ще предизвикаш почет и уважение и хората ще те носят на ръце и ще можеш да опазиш властта, която пак, да не забравяме, Бог ти я е. Да. И на последно място, предпоследно място, нека да кажем една дума и за това, че има и равнопоставени. Има равнопоставени. Не само така позицията висше поставени и нише поставени. Но има и равнопоставени. Някакъв ние сме с някои равни. И вие сте с някои равни. Дали сте ученици на един и същи чин, дали сте съотборници, дали сте работници заедно в дадена компания или фирма. Има и равнопоставени. И като равнопоставени един към друг човеци, ние също имаме задължения, дадени ни от Бога. И те са да зачитаме честта и достоинството на другия, като си отдаваме почет, както казва и Словото Божие, един на друг да се подава, да се изпреварваме, казва Новия Завет, да си отдаваме почет. Да се уважаваме, да се почитаме като равнопоставени, като брати и сестри. Да си взаимно отстъпваме първенство, предимство и така нататък. Не по улиците и по кръстовищата с колите да се изтрепваме и да... Изчакай малко, дай предимство и така нататък, да се почитаме. Като бърза някой, айде, пусни го да отива, като бърза, айде. А не да се състезаваме с него и да превръщаме улиците на рали писта. Да? Остави го, нека.
нека да си така, да имаме мир в сърцата, почет и уважение и да си ценим един на друг дарбите. Словото Божие казва, че Бог на всеки един от нас е дал различни дарби, таланти, способности. Ние трябва да бъдем най-щастливите. Защото аз имам една дарба, ти имаш друга дарба и заедно се допълваме и в семейството, и в църквата, и в обществото. И затова ние западните общества, основани на Божиите закони, ценят дарбите от другия. Не му завиждат. Не гледат да го спънат. И егоистично да кажат, аз да, вижте моята дарба, той е там в по-сянка. А един на друг си отдават почет. Научили са си урока за 10-те Божи заповеди, за 5-та Божия заповед. И даже търсят хора с таланти и казват, а ти нещо си способен в тая област. Ела тук, ела тук, бързо при нас, ще ти дадем заплата, ще те възнаградим. Нас така са ни учили нашите вярващи бащи, реформирани от протестантската реформация, тая година 500 години от реформацията. Така са ни научили тия заповеди да ценим таланта в тебе. Аз имам моя талант, ти не можеш да ме замениш, ама ти го имаш твоя. Ела тук, помогни, работи с твоя талант. Ще ти дадем на тебе заплата, за моя талант ще си ми дадат друга заплата и така. И хората, с това има конкуренция такава, затова се надпреварват. Не как да се търпат един друг в казама, според това е приказка за българите в Рада, ами да се един друг да се състезават. Кой ще изяви повече своя талант и дарба и ще измисли нещо позитивно, нещо полезно за обществото. Ще изобрети нещо и така нататък. Колко още има да учим ние като българско общество. И накрая, нека да не забравяме, че петата Божия заповед е заповед с обещание. И казва Господ, почитай баща си и майка си, за да се продължават дните ти на земята, която ти дава Господ, твоя Бог. Това е едно ясно обещание на Бога към всички, които спазват тая заповед, че Бог ще ни даде дълъг живот и благоденствие и мирно житие, както е благословението на Нова година, и здраве, и берекет, и всичко, всеки искаме, ги искаме ги тия неща, ама ако ги искаме да станат реалност, не само да си ги пожелаваме, ключът е спазване Божиите заповеди и спазване на петата Божия заповед, как да се отнасяме един с друг, нишестоящи спрямо нишестоящи, висшестоящи спрямо нишестоящи и един с друг като равнопоставени, как да се отнасяме, ако искаме да имаме дълъг живот и тая райска земя България, която Бог ни е дал, да я населяваме ние, а не след колко години казаха учени там, 50-100 години и 150 и изчезваме. Най-бързо изчезващия народ в света. Ами, ако не си научим урока, ще изчезнем. България обаче няма да изчезне. Ами някои други, по-смирени от нас, по-набожни от нас, по-които почитат баща си и майка си, изпълняват Божиите заповеди, те ще населяват земята и ще живеят дълъг живот и ще се радват на благоденствие и един на друг ще се уважават и Бог ще ги благослови. Така че, нека Бог да ни помогне и нека Бог да ни благослови ние да си научим урока за 10-те Божи заповеди. Амин. Нека да наведем нашите години да се помолим. Велики и святи Божие, благодарим Ти, Господи, за Твоето Слово, което наистина е голяма мъдрост за нас. Една неизчерпаема съкровищница, която животът земен няма да ни стигне ние да дълбаем в нея и да черпим от нея.
мъдрост за живота. Господи, помогни ми, Боже. Боже, благослови ми. Дай ми разум и смирение да не се възгордяваме и да казваме все толкова глупавата фраза не ми дава якъл. Никой да не ме учи на нищо. Аз знам. Не. Господи, ние може да сме умни, интелигентни, да знаем много, но нека дай ни смирено сърце, така че да знаем, че както великите учени са казали, аз знам, че нищо не знам. Че има още много неща, които трябва и има да се научат. И ние не сме богове и не може всичко да знаем. Но всеки ден може да научаваме нещо ново. Господи, благодарим Ти за Твоето Слово и за този нравствен закон, който Ти си дал. Сега благослови нас, църквата ни, вярващите, особено нас, реформираните, евангелските вярващи, Господи, които претендираме, че и знаем Словото Божие, че спазваме Словото Божие, че изпълняваме това Слово, че живеем по Него. Помогни ни, Господи, да дадем един наистина добър пример в нашата обхода в живота и този пример да повлияе и на нашите братя православни, католици, и на цялото общество, Господи, нека да повлияе, Боже, знанието ни върху Твоя нравствен закон. Молим Те, благослови управниците ни, ето пак идват избори скоро. Молим Те да поставиш, ние ще гласуваме, но Ти избираш, Господи. Ние четем с Твоето Слово, че суверенът си Ти, не народа, Ти си. Четем истината в Твоето Слово, че Ти поставяш царете и управниците и Ти ги сваляш, когато е необходимо по Твоята воля. Затова Те молим, постави ни такива мъдри управници, високопоставени, които да бъдат достойни за уважение и почет, която ние им дължим. Молим Те, Господи, остани с нас и помогни ни да приложим на практика в нашия ежедневен християнски живот Твоите заповеди и специално и тази пета, тъй важна заповед, ако искаме да живеем дълго на земята, с благодействие и Твоето благословение. Благодарим Ти в името на Христа. Амин. Благодарим на пастор Киряков. Молим го да носи нашите специални поздрави с Бургаската на църква в Бургас. Както се казва в Словото, пак ще те слушам. До вечера ще имаме възможност да го чуем отново. Там ще размишляваме върху Петото царство в пророчеството на книгата на пророк Даниил. Лесно се помнят, Петата заповед, Петото царство. А иначе нашите богослужения са всяка неделя сутрин от 10 часа и вечерта от 18 часа. Има молитвено събрание в всяка сряда от 18 часа също. Женски събирания всяка сряда от 16.30. Неделно училище по време на сутрешното богослужение. Групи за изучаване на Библията в установен график. Библиотеката към църквата ще работи след богослужението. Ефектна жарница, защо на също ще бъде отворена. Има вестник звънница. Може да се вземете при изпитване на църквата. Трябва да обявя също, че в понеделник, сега 20 февруари, настоятелството ще има своето заседание от 19 часа. Моля членовете на настоятелството да имат предвид това. Дискусът, който ще съберем сега, уважаеми братя и сестри, няма да бъде за църква. По решение на ръководството, дискусът ще бъде за семейството на Светла и Краси Владимирови. Вие знаете, техните деца са в особена нужда и те имат нужда от средства. Нека да бъдем по-щедри в нашето даване сега. Ще завършим с песен 502 и вяро на очите ни по време, на която ще мине епископ.
за нуждите на семейство Владимиров. Чада, Господи, да останат с гонените заради вярата си там в Сирия, в Ирак, в Северна Корея, в Китай и на други места подобни, където са гонени Твоите чада, Господи, заради вярата си в Тебе. Остани с тях, с народът си, с делото си, Боже, и с всички нас. Амин. Си ти, чудеса извършващи, няма никой как.